Климатични шампиони. Време е да си припомним правилото за трите Р. Редуцирай, реновирай и рециклирай. За доброто на реката и на цялата планета. Да разгледаме редуцирай. Редуцирането на отпадъците е възможно. Например, помните ли, когато Келси и Крейг ми гостуваха за вечеря? Забележете, ползвах приборичини от метал и керамика вместо от хартия или пластмаса. Това е грижа за природата и е изискано. Дори като поръчвате храна за вкъщи, можете учтиво да откажете еднократна опаковка, която ще завърши в полето или реката. Намаляването на отпадъци намалява въглеродния отпечатък и климатичните промени. Което е добре за природата, е добре и за хората. Време е да си припомним правилото за трите Р. Редуцирай, реновирай и рециклирай. За доброто на реката и на цялата планета. Да разгледаме реновирай. С мъничко въображение можеш да използваш повторно толкова неща. Помните ли, като си правихме кораби от пластмасови шишета? След като събрахме шишетата край ръката, начертах план и ги превърнахме в хранилки за птици. Помогнахме на животните. Мортимър каза да продължаваме. Когато използваме нещата, повторно пазим реката и оставяме природни ресурси чисти за растенията, животните и хората след нас. Време е да си припомним правилото за трите Р. Редуцирай, реновирай и рециклирай. За доброто на реката и на цялата планета. Да разгледаме. Рециклирай. Като самоизградил се герой край реката, аз разбирам силата на рециклирането. Рециклирането е героична постъпка. Помагам на планетата, като рециклирам стара хартия и пластмаса. И като правя нещо ново от стари предмети. С рециклиране пазим квартала и планетата чисти. Дори и разделени, истинските войни се борят за планетата. Правете го и вие! Превърни се в климатичен шампион на Cartoon Network днес и направи света по-добър!